Оне, разумни юроде, защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Ние, българите, се възродихме нравствено. Нашата книжовност, нашите училища, нашата журналистика стоят на по-висока степен от турските. Нашият народ е способен за култура, за търговия и цивилизация. Ние сме пълни с млади сили. Българският народ, когато дойде време да се събуди от своето многовековно мъртвило, замисли се за новото свое бъдеще, един идеал, в който са изобразени всички черти на един високо свободен, истински християнски и полен с добродетели обществен живот, без който